30-годишен техник загина при отстраняване на авария. Семейството настоява за обективно разследване. Детската кухня в квартал Орфей отвори врати. Общинските служители в Димитровград ще се придвижват с еко-триколки. На 30 юли, добър вечер, вие гледате новините на ЕТВ. 30-годишен техник е загинал при отстраняване на авария в събота. Мирослав Петков е ударен от ток, докато е бил качен на стълб в хасковското село Подкрепа, за да отстрани повредата. От инспекцията по труда проверяват случая. Днес близки роднини на Миро се събраха пред офиса на кабелния оператор и поискаха обективно разследване по случая. До трагедията се стига след като в петък вечерта мълния пада в село Подкрепа. Изгарят много приемници. На следващия ден екип на кабелен оператор отишъл на място. Загиналият работник се качил на един от стълбовете, за да отстрани аварията, когато е поразен от 220 волта ток. При сина бях, да се върна, той беше паднал. Правя му изкуствено дишане. Как е станало, кое е станало, не мога да ви кажа повече. Някой казва, че бил контактите били неизгледани, като трябва в тази седната къща, но по-напред как е работил. Пък сега един път да има толкова в интернета. Това вероятно е станало от тия грамотевици. Случая, който се е станало с момчето, никой от нас не е защитен. Не може да има по таблото ток. Няма как да стане та работа, ако и вена се е свършил работа. Ето, вижте, това е заземено там. Аз не знам дали моето табло е заземено. Днес семейство, роднини и приятели на загиналия Мирослав се събраха пред офиса на кабелния оператор. Те запалиха свещи пред вратата и поставиха цветя. Братът близнак на загиналия Мирослав, Любомир, също е служител във фирмата. Разказва, че служителите изпълняват задълженията си без необходимата екипировка. Подходящи обувки, каска или ръкавици. Лични обувки са работи. Работното облекло е две тениски, анцугов екип, дълъг панталон, горнище и едно яки. По време на смъртта си Мирослав е бил облечен с къси панталони. Роднините му настояха за обективно разследване по случая. Бяха притеснени, че топката се прехвърля от енергодружеството към фирмата и обратно. Аз искам да има пълно обективно разследване, за да се установят виновниците за инцидента. За престъплението, защото това е престъпление. Според роднините съдебния лекар е посочил, че е налице трудова злополука. От инспекцията по труда водят разследване по случая, а резултатите се очакват до месец. Потърсихме за коментар фирмата. Работниците в офиса заявиха, че са обикновени касиерки. Те твърдяха, че регионален менеджер в Хасково няма. На телефона за клиенти, който ни бе предоставен, не отговори никой. Очакваме коментар от кабелния оператор. Лек автомобил се блъсна в стълб. Инцидентът стана в следобедните часове на булевард Освобождение. Катастрофата се размина без пострадали. Катастрофата станала днес около 14 часа. На мястото на инцидента веднага е изпратен екип от пътна полиция, който да уточни причините за инцидента. Според познат на шофьора на Фиата, той опитал да прекрати челен сблъсък. Мъжът пътувал по булевард Освобождение в посока Кърджали. В неговото платно навлязал автомобил с румънска регистрация, който изпреварвал друга кола. За да не се стигне до сблъсъка, хасковлият рязко завил надясно и се ударил в стълба на уличното осветление. Според други свидетели на катастрофата, до инцидента се стигнало заради спукана в движение гума. Трети твърдяха, че шофьора на Фиата се разсеял и така се ударил в стълба. Разбитата кола бе преместена в страни от пътя, за да не пречи на движението. Шофьорът на Фиата не е пострадал при катастрофата. От община Хасково заявиха, че ще изпратят екип на Екопрогрес, който да отстрани висналата на стълба лампа. Дългочаканата детска кухня в квартал Орфей отвори врати. Днес бе първия ден, в който родителите можеха да вземат храна за своите деца от 15-та детска градина. Пунктът за раздаване и разливане на храна е с разрешително за постоянна работа и няма да бъде местен повече. Новата детска кухня се намира в яслената сграда на детска градина Слънце в квартал Орфей. Тя отговаря на всички критерии и изисквания за безопасност, затова ще остане тук за постоянно. Работното време на пункта е от 11 до 13 часа. Това са точно 2 часа, защото така е по изисквания. Храната може да стои отворена 2 часа, след което вече не можем да работим. Има най-различни изисквания и капризи на родителите да работим от 9:30, да работим до 14 часа. Това е невъзможно. Отворили се контейнера с храната, тя може да стои 2 часа отворена. Затова работното време
време е такова. Майките са доволни и спокойни, че вече няма да ходят до малкия бизнес център в Жегата. Много хубаво, че преместиха тук. Просто много беше пътя долу до бизнес центъра. И децата просто не издържаха и пътя. Много по-добре. Харесва ни. Нали, мамо? Супер улеснение за всички, които сме тук на Орфей. И много се радвам, че отвориха тук обекта. Надявам се да е за постоянно. Това е един от най-натоварените пунктове в Хасково. Записани са близо 160 деца, чието родители ще вземат ежедневно храна. Чисто организационно ни предстои да подменим картите, абонаментните карти, издадени от детска градина Ешко Бешко, филиала на 16-та градина, тъй като чисто документално трябва да вкараме нещата в ред. Това ще бъде организирано по най-лесния за родителите начин. В петък тук ще сложим маса, ще осигурим и химикали, и необходимите бланки, така че родителите да попълнят заявления за регистрация към нашата детска градина. Припомняме, че първоначално млечната кухня беше в гъбката на Веспрема. След това тя бе преместена в детска градина Ешко Бешко, която пък излезе в ремонт, а родителите бяха принудени да ходят до малкия бизнес център. Недоволството на майките прерасна в протест, който от своя страна притисна институциите да си свършат работата. Близо 14 000 недекларирани евро откриха митническите служители на капитан Андреево. Парите са били скрити в фабрична кухина на лек автомобил, влизащ в страната от Турция. В хода на проверката е установено, че валутата е на шофьора на автомобила, на който е съставен акт по валутния закон. Недекларираната валута е открита на 26 юли в лек автомобил с марка BMW, управляван от немски гражданин с турски произход, пътуващ със семейството си за Германия. Всички заявили, че не пренасят нищо подлежащо на деклариране, включително и валута. Превозното средство обаче е селектирано за щателна митническа проверка, при която в фабрична кухина пред предната пасажерска седалка са открити, увити в станиол, 279 банкноти в купюри от 50 евро. В хода на проверката е установено, че валутата е на шофьора на автомобила, на който е съставен акт по валутния закон. По случая ще бъде образувано административно-наказателно производство. От агенция Митници напомнят, че при преминаване на външна граница с над 10 000 евро в джоба, паричните средства трябва да се декларират, като за това не се заплащат допълнителни разходи под формата на данъци или такси. Три електрически триколки е закупила община Димитровград за нуждите на своите служители. Превозните средства ще влизат в употреба при обиколките на обектите им из града. Триколките са модерен и екологично чист начин за придвижване през летните дни и по време на трафик. Цената на една триколка е 720 лева. Батерията й издържа 4 часа, а пробега с едно зареждане е 35 км. Демонстрация на новите превозни средства направиха кметът на община Димитровград и служители на администрацията. Бързо, ефтино и екологично мога да определя с три думички този вид транспорт, който според мен все повече ще навлиза в ежедневието ни. Мисля, че за общинска администрация, за колегите ще бъде първо удоволствие и второ нещо много по-различно, много по-съвременно и много по-голямо като улеснение използването на този вид транспорт. Достъп до електрическите триколки ще имат всички служители на общинска администрация. Транспортните средства ще се предоставят единствено срещу подпис. Лятно време има доста случаи, в които колегите използват автомобилния транспорт, съобразявайки се с графиците на шофьорите, свободните коли и така нататък. Тук въпросът е само да се запишат в една тетрадка и да използват тези триколки, за да могат да се свършат работата из града. Говоря за лятно. Електрическите триколки са още една стъпка към бъдещето, добави още кметът Иво Димов. На миналата сесия на Общинския съвет стана ясно, че предстои да бъдат изградени и две зарядни станции за електромобили в Димитровград. Равнището на безработица в Хасковско се запазва и за първите 6 месеца на годината е 7%. Това отчетоха от регионалната служба по заетостта в областния град. Запазва се тенденцията и най-малко хора без препитание да има в Димитровград. Хасково се нарежда на второ място.
За първите 6 месеца на тази година на работа в Хасковско са постъпили общо 3811 лица. От тях 3310 са устроени на първичния пазар на труда. Общо обявените свободни позиции са 3238. В програми за заетост са били включени общо 326 лица, а в мерки 98. Средномесечен брой безработни лица 7272, като само спрямо същия период на 2017 година броят на безработните лица намалява с 1641 лица. Равнище на безработица 7%, което също намалява спрямо същия период на 2017 година с 1,5%. Към края на юни броят на регистрираните безработни в Хасковска област е 6509. Той намалява с близо 400 души. Съответно през юни нивото на безработица в региона също е спаднало, като е било 6,2%. За сравнение за страната то е 5,7%. Равнище на безработица се понижава спрямо месец май 2018 година с 0,4%. А спрямо месец юни 2017 година равнището на безработица намалява с 1,5%. Най-ниско равнище на безработица в областта се отчита за община Димитровград 4,3%, община Хасково 4,5%. Най-високо равнище на безработица е за община Маджарово 17,2% и община Симеоновград 15,7%. Запазва се тенденцията най-висок процент от безработните лица да заемат хора без никаква специалност или професия – 56,6%, следват специалистите с 22,4%, а тези с работнически професии са 21%. Запазва се тенденцията и в Хасковско повечето безработни да са дами – близо 58%. Регионалният исторически музей подготвя нова експозиция. Тя ще включва дрехи, оръжия, документи и много други артефакти, принадлежали на Хасковли през периода 19-20 век. Експозицията ще бъде отворена за посетители през септември. Нова история е името на експозицията, която подготвят експертите от Регионалния исторически музей. Тя включва няколко витрини и пана, показващи най-интересните моменти от миналото на Хасковлии от края на 19 до средата на 20 век. Решихме да покажем един момент от кантора на местен индустриалец, част от дома на хасковци и тази част, която е за посрещане на гости, за забавление. Ще поканя хасковци да дойдат да видят първия професор по керамика, професор Стефан Димитров, една витрина с негови неща и с снимки от неговия живот. В експозицията още са включени витрини, показващи фармацевтичното и военното дело в Хасковския регион. Този път сме акцентирали не на кървави сражения, не на убити, ранени, а сме акцентирали на героизма на българската армия, на парадността. Показали сме парадни елементи, парадно оръжие, за да може да внесеме повече на спокойствие и повече така настроение в посетителите, за да излезнат с усмивка от експозицията, с добро настроение, с това, че са видяли нещо, което е съхранено в музея и което са направили достояние на широката общественост. Експозицията «Нова история» ще бъде отворена за посетителите на музея в началото на септември. Мария Магдалена Кирева стана вице-шампионка на Европейското първенство по вдигане на тежести. Състезателката на Хасковския клуб Бяла мечка се класира втора в категория до 69 кг при кадетките до 17 години. Какво сподели Мария Магдалена за ЕТВ ден, след като се прибра в България, вижте в следващия репортаж. След двете си четвърти места, най-после Мария Магдалена Кирева намери място в призовата тройка на Европейско първенство. В рамките на шампионата по вдигане на тежести в Милано, възпитаничката на Живко Архондев се класира втора, оставайки само на крачка от титулата. Много добре се чувствам, все пак това е много по-добро класиране от миналата година и се чувствам страхотно. Два пъти беше четвърта в Европа, сега се качи на почната стълбичка. Да, крайно време беше. Този път се представях много по-добре от миналия път и то се вижда. Гледах ти
Най-добрите постижения на Мария Магдалена в Италия бяха 85 кг в изхвърлянето и 101 в изтласкването. Така националната състезателка завърши с двубой от 186 кг. Мария Магдалена грабна сребърните медали в отделните движения. Шампионка с двубой от 193 кг стана арменката Лиана Георгиан. Бронзовият медал отново бе за Армения. Трета в категорията с двубой от 175 кг завърши Милена Качетриан. Резултат от какво е този сребърен медал? От много мои усилия и от усилия на моя треньор и на треньорите на националния отбор. От всички. И от мои приятели. На първенството в Италия участва и Габриела Кирева. По-малката от двете сестри завърши девета в конкуренция от над 15 състезателки, постигайки резултат от 147 кг в двубоя. Мария се показа голям боец. Въпреки всичко, битката е била голяма, класира се втора, сребърен медал, много съм доволен. Доволен съм и от представянето на Габриела, както и треньорите на националния отбор са доволни от нея. С представянето си на подиума в Милано, двете хасковски състезателки допринесоха за отборната титла, до която стигна българският национален тим. Самата подготовка беше на много голямо ниво, всички състезатели дигаха много добре, всички се представиха чудесно. Това са много усилия, лишения и най-вече най-много усилия от самите треньори. След сребърния медал, възпитаничката на спортното училище продължава да мечтае за по-големи успехи на по-големи първенства, а някой ден и за покоряване на олимпийския връх. Нов шанс за хасковския футбол да влезе в трета лига. След отказа на Евроколеж да играе в В-група, отборът на Хасково 1957 получи възможност да се яви на втори бараж за попълване на първенството. В решителния матч съставът, воден от Емил Ангелов, ще играе срещу Родозем. Хасково 1957 ще играе втори бараж за влизане в трета лига. Преди малко повече от месец в мача срещу Садово червено-белите допуснаха поражение с 2-1 и загубиха шансове за влизане в В-група. Отказът на Евроколеж да участва в тази годишна чемпионат на трета лига обаче даде нова възможност на Хасково да намерят място в по-горното ниво на родния футбол. Днес официално бе обявено, че Хасково ще играе още един бараж. Тимът ще спори за мястото на Евроколеж срещу отбора на Родозем. Решителният матч е в неделя на стадион Пловдив. Макар че базата е за ремонт, игрището позволява там да се играе футболна среща, коментираха от ръководството на Хасково. Матчът в града под тепетата е от 18 часа. От ръководството на червено-белите допълниха, че не познават съперника си, но ще направят всичко възможно да го отстранят и да се класират в трета лига. Четвърто и пето място за хасковското джудо на изминалото балканско първенство за момчета и момичета. Надпреварата се проведе в Солун. Трима хасковли участваха на провелото се в Гърция балканско първенство за момчета и момичета до 12 години. На крачка от медалите останаха двама от възпитаниците на хасковската школа. В категория до 26 кг Сервет Сафет се класира на четвърта позиция. При 46 кг-овете Антон Димитров също имаше шанс за призовата тройка. Димитров игра в двубоя за трето място, но загуби и остана пети. При 30 кг-овете Стилян Сталев загуби още първата си среща със съдийско решение, а победителят в мача в последствие също отпадна и не успя да го изтегли в двубой за медал. Въпреки липсата на отличие от треньорския щаб останаха доволни от своите състезатели. От ръководството на Хасково обаче отправиха остри критики към съдиите на балканското първенство. Така се разделяме. Гледайте ни на нашия интернет сайт etv.bg. От нас приятна вечер и успешна седмица!